Здравейте, ние сме Насекомикс, а вие сте с... Music Space TV! Извън Насекомикс, с какви странични проекти се занимавате? Ами с много-много. Освен нас двамата, които сме сега с тебе и другите двама от групата правят много различни неща. Те наблягат на чисто импровизаторска музика, свират редовно джем сешени, които не са задължително джаз джем сешени, по-скоро някакви нови откачени такива работи. Барабанистът ни свири също в банда Ambient Anarchist, който я знае. А пък контрабасиста Жоро Дончев, той нали свири, къде ли не свири. Рони след малко ще ти каже за нея. Аз свира в хардкор групите Vendetta и BFDM, които сега коледно ще правят коледен купон. И януари месец ще представим една боса нова програма, нова готина, с певеца Павел Терзийски, по-известен като Павката, който пее всичко на португалски, оригинално. И вече имахме едно такова свиране. Не се ограничаваш в стиловете, очевидно? Не, старая се, не. И сега може Рони да ти каже. Хайде сега Рони да ми каже. Аз пък... имам един чисто нов проект с Desi Future Shock и с една друга мадама Верчето. Свирим ПМ заедно с секстета на Мишо Йосифов. Свирим свинг от 40-те години. Ние имаме специална програма с военни униформи. Защо? Военни униформи? Да. А ще има ли заря? Не, но по някое време ще сме и по курсети, така че... Под военните униформи с курсети? Не се ли пее трудно с курсет? Не те ли стягано? Ми не. Не беше трудно. Ние веднъж го направихме ноември месец. Беше абсолютен... Пробай ти, да. Но нещо синьо да ти отива на очите. Благодаря. А къде можем да слушаме твоите проекти? Ами боса новата в чайната, ако се сеща на Венковска. А пък другите хардкор изчадия, не знам, някъде по рок-клубовете.